Good Hope Channel. Преди с една дума бях наркоман в града, в който съм се родил и израснал. Продавах наркотици, занимавах се с наркотици, употребявах наркотиците и бях достигнал до такова състояние, че загубих себе си. Когато бях на 6 годинки, моя баща почина. На 6 годинки, малко момче, всяка вечер в съня си бях на едно място, където беше пълно с огън, с жупел. Толкова беше страшно, че аз от самия си сън ставах и излизах като сомнамбул от къщата, за да избягам от този огън, който идва срещу мен. Започнаха да ме водят по всякакви врачки, гадачки, баячки, лячки на куршуми и от трила, и от играчка. Така стана, че се зарибих, както се казваше по това време, и започнахме да пушим всеки ден, и то много по много. Всеки ден на пушени, на училище, дори изпрях да ходя и на училище, това ми влияеше много, както и да е. И по този начин започнах и да продавам трева, за да мога и да пуша. Самия ми лайфстайл беше жени, клуб, наркотици, коли, приятели. Видях самия себе си как стоя отгоре на същата стая и си виждам тялото. И се намирам в абсолютно категорично друго пространство. Пространството, в което бях, беше по-бяло от сняг. Живота ми, Господ ми дава милост, показва ми милост и ми дава нов шанс да продължа напред. В същия ден, малко по-късно, в същия апартамент, дойде една личност, която се занимава с наркотици на много по-сериозно ниво. И идва и ми предлага: братко, искаш ли да работиш за мен? И какво да направя аз? До сега съм работил за себе си, страхувал съм се, защото имам монопол. И сега идва един човек, който има име в целия град и аз мога да работя за него, никой няма да ми прави проблем. Това е моят шанс. До в момента, докато този асансьор, ако мога така да се изразя, падна на най-дълбокото дъно. Отново не видях никакви изображения, беше пълен мрак, но можех да помириша атмосферата. Беше отвратителна и беше много страшна. И гласът каза: ако не спреш, оставаш тук завинаги. Да, повечето хора избягваха в казармата. А аз исках да отида в казармата. Знаеш ли защо? Защото там дават оръжие. Дяволът е лъжец! И аз буквално и действително желаех смъртта си. И казах: отивам в казармата да си сложа край на живота. Дори бях щастлив. Дойде деня, в който аз вече имам автомат. Заредих автомата. Сложих го до главата ми. И в момента, в който се опитвах да натисна този спусък, отново преживях едно духовно преживяване. И с цялото си сърце отново извиках към Господ. И тогава вярвам, същият прекрасен свят и Божий дух дълбоко в мене ми каза: аз ще те освободя. Аз от този момент мразех цигари, мразех трева, мразех наркотиците. Мразя ги и до днес, защото те убиват човечеството. Това е едно оръжие, чрез което дявола убива. И аз знам, като последовател на Господ Исус Христос, като Божий син, чрез вяра в Неговото свято име, аз имам вече власт над врага. Защото точно чрез Божия святи дух ние изгасяме всяка страст, всяка слабост, всяка немощ в нашето плътско греховно тяло. Аз не съм планирал, например, да отида на църква специално на това място, където
евангелизатор пастор Пламен Петров ще бъде. Единствената победа, която имаме, е в Господа. И чрез Него можем всичко. Здравейте, приятели, аз съм Илия Илиев, а вие сте с Good Hope Channel, каналът, който ви дава надежда. Нямам търпение днес да ви запозная с моят гост, който е преминал през изключително труден период в живота си. Живот, в който е продавал и употребявал наркотици. Живот, в който е изпадал в ужасна депресия. Живот, в който не е знаел как да се справи, как да спре. И в крайна сметка е пожелал толкова силно своята смърт. И е търсил начин да се самоубие. Какво го е накарало да не го направи, след като е имал такава възможност? И как се е променил живота му? И как живее сега? Ще ни разкаже Иво. Иво, здравей! Опитах се да анонсирам днешния ни разговор. Първо да ти кажа, че наистина много се радвам, че те познавам. След малко ще разкажем повече на нашите приятели за теб. Радвам се, че съм ти на гости и можем да споделиме името на нашия Господ Исус Христос с нашите зрители. Какво промени живота ти и какъв всъщност беше живота ти преди да се преведеш напълно на Бог, да го следваш? Да. Преди с една дума бях наркоман. В града, в който съм се родил и израснал, продавах наркотици, занимавах се с наркотици, употребявах наркотиците и бях достигнал до такова състояние, че загубих себе си. Но там се появи Божият пръст, Божията ръка, която ме измъкна от това и откъде да започна? Може би мога да започна от самото начало. Да, можеш да разкажеш малко, доколкото си съгласен да разкажеш, нали, за предишният ти живот, защото точно там искам да се намерят нашите приятели, защото си мислят, че за тях няма прошка. Има ли прошка за тях? Имат ли място в църквата? Ако трябва да почна от самото начало за моето свидетелство, може би бих почнал от времето, когато бях на 6 годинки. Моя баща почина и от денят, в който почина, аз започнах да получавам много силни духовни атаки. На 6 годинки, малко момче, всяка вечер в съня си бях на едно място, където беше пълно с огън, с жупел. Когато лягам да спа, това беше всяка вечер след смъртта на моя баща. Всяка вечер аз бях на едно и също място. И ако трябва да го опиша, като една огромна голяма топка, ако си представиш слънцето, когато е в самата близост на слънцето, една огнена топка и всичкото е огън и виждаш тази огнена топка, която в този огън минава и разрушава всичко, което е пред нея, разбираш. И просто самото присъствие на този сън и страха беше ужасно голямо. И това беше всяка вечер, че толкова беше страшно, че аз от самия си сън ставах и излизах като сомнамбул от къщата, за да избягам от този огън, който идва срещу мен. И поради незнанието на моята майка, започнаха да ме водят по всякакви врачки, гадачки, баячки, лячки на куршуми и тям подобни, които не помогнаха абсолютно с нищо, дори напротив. Но аз на 6 годинки малко момче, от цялото това разхождане по всякакъв вид хора, които уж ще помогнат, нали? Обаче няма как да помогнат хора, които са от другата страна на нашия духовен враг.
Защото за нашите зрители е много важно да кажа, че ние имаме духовен враг, който в повечето случаи, в повечето хора е непознат. Непознат. Хората не знаят, че ние като човечество имаме духовен враг, който ни мрази, който идва само за да открадне, за да излъже, за да погуби и за да убие. Това са самите думи на нашия Господ Исус Христос, който казва: дяволът, крадецът, идва само да открадне, да погуби и да убие. А аз дойдох да ви дам живот и този живот да бъде в изобилие. И в този период на моето, как да се изразя, на това, което преживявах, това бяха атаки от духовния враг. И на мен много често ми се е налагало да обясня на приятели, че както има Бог и ангели, така има и... Има друго царство с демони и с нечисти духове, които са категорично ясни, че ни мразят и искат да ни убият и да ни изтрият от съществувание. И какво се случи, когато беше на 6 години и обикаляше по боячки и врачки? Да, и от цялото това обикаляне винаги се опитам да се сетя къде и от кого точно го чух. Не мога да се сетя сега като цяло, но чух от някъде, че има Бог. И че ако ние се обърнем към Него, Той може да помогне. И аз с цялото ми детско сърце и с целия този страх, който преживявам всяка вечер, преди, когато чух това нещо, преди да легна, с детското ми сърце, аз се обръщах към Бог и казах: Боже, ако Теб наистина Те има, моля Те, помогни ми тази вечер да не бъда на това място, където съм всяка вечер. В момента, в когато аз с цялото си сърце, както казват и самите писания, ако ме потърсиш с цялото си сърце, ще ме намериш. Наистина с цялото си сърце се обърнах към Бог. Казах: Боже, ако Ти наистина съществуваш и Те има, помогни ми да не ходя на това място, където ходя, когато лягам да спа в съня ми. И това нещо се прекрати категорично. От момента, в когато аз започнах, всяка вечер знаех да се обръщам вече към Бог с молитва и благодарност, заради това, че аз вече не отивам на това място. Ти го научи това в толкова ранна възраст, на 6 годишна възраст? На 6 годишна възраст нямаше хора, които, църковни хора, да се грижат и за моето духовно развитие. От този момент баща стана моя Бог, който е Бог, Отец, истинския Бог. А какво се обърка след това, тогава, като пое по другия път? Ами обърка се по същия начин, както и при Исус. Ще го сравня с част от Библията. Беше ударен в пустинята. Когато Исус беше в пустинята, дявола отиде да го изкушава, Исус му се съпротиви и той се оттегли за известно време. И по същия начин, дявола се оттегли за известно време от мен. Аз спрях с тези демонични сънища, спрях да сънувам една част от ада, за който Господ Исус Христос говори, и за огнения жупел, който има да се излее върху цялото човечество, което не се е покаяло. И така животът ми продължи. Аз дори започнах да тренирам, бях номер 1 дори в моя град, тренирах лека атлетика, занимавах се с това много добре, но ето, че дявола отново си намери вратички, където да ме дръпни и да ме изманипулира, че не е модерно вече да си спортист, модерно е да ходиш на дискотеки, модерно е да пушиш, защото другите пушат, само аз не пуша. Модерно е да ходиш по жени, аз нямам време да ходя по жени, защото само тренирам. И така просто дойде такъв момент, който реших да последвам неправилните другари в... Колко годишно беше? В живота ми, това обращение тръгна някъде към 6-ти клас, когато бях. Така. Тогава спортист, тренираш? Да, и от компания, група? Просто компанията стана друга, реших да ходя в друга компания, започнах като най-малкото, с пушене на цигари.
С пушене на цигари, с пиене на алкохол, ходене по дискотеки. После стана така, че в домът, в който живеех, понеже не бяхме много богати, нали, майка ми се грижеше само за мен и за брат ми и тя беше в друга държава, където изкарваше пари, за да се грижи за нас. А от другата страна пък аз съм сам и трябва да се оправяш един вид сам с всичкия живот, с всичките изпитания, които са в живота. И така дойдоха в нашата квартира, имахме два квартиранта, които се оказа, че пушат трева. И аз всеки ден при тях, който и ала пробвай. Ами да, уния времена. Да. И от трева, и от играчка, така стана, че се зарибих, както се казваше по това време. И започнахме да пушим всеки ден, и то много по много. Всеки ден на пушени, на училище, дори спрях да ходя и на училище, това ми влияеше много, както и да е. И по този начин започнах и да продавам трева, за да мога и да пуша. И от трева просто така се обърнаха нещата, че се запознах вече и с други хора, с по-влиятелни, така може да се каже, в обществото, където се събрахме като бандичка, по-така с по-голямо самочувствие. Спортисти, млади хора. Не са спортисти. Ти спортист, млад човек? Да, спортист, здрав като цяло. Но попаднах в едно общество, където започнахме да се занимавам сериозно с продажба на наркотици и най-вече аз много ги употребявах. Значи, период от кажи речи 7 години аз не съм спирал да пуша трева. Това е всеки божи ден. Оттам започнах да употребявам амфетамини, от амфетамините екстази. Не се е стигало до кокаин, но най-вече употребявах амфетамини. И това всичко беше пред клуба. Нали? Всеки път, петък, събота, сряда, вторник, понеделник. Самият ми живот беше в клуба, самият ми лайфстайл беше жени, клуб, наркотици, коли, приятели, такива неща, докато дойде един период в живота ми, който Бог отново трябваше да се намеси. И това присъствие, за което всъщност забравих да кажа от началото, когато призовах на 6 годинки Бог, аз действително усетих едно присъствие в живота ми. И това присъствие на много пъти и при много начини ме е изкарвало от много лоши ситуации. За които ако трябва сега отделно по една да обяснявам, няма да ни стигне времето. Аз също съм чувал от така, както ги споменах в началото, така наречените нали, приятели и роднини, които също вярват. Много често съм чувал, че те много често споменават името на Бог и това, че те също усещат, че Той им помага много. Но там идва момента, че ги е страх да влезат в църква, защото още не са готови да споменат живота. Какво се случи при теб, че се реши да влезе в църква? Да, ами при мен се случи нещо отново свръхестествено, за да мога да си променя отношението. Значи имаше една вечер, която бяхме в клуб, цяла вечер бяхме употребявали страшно много наркотици. Аз и още един мой приятел по това време бяхме употребили страшно много амфетамини. Наистина прекалено много. И вече на самата сутрин, вече свърши партито, отиваме в един друг апартамент на един друг приятел, където продължаваме партито. И аз намирам в джоба си, че имам още амфетамини. И си казвам, давай, ще взема това и ще си почивам после, нали, 2-3 дена. Защото ти като вземаш тези неща, ти после не може да спиш дори. 2-3 дена няма спане, няма ядене. За да ядеш и да спиш, трябва да изпушиш страшно много трева и да изпиш страшно много алкохол. За да можеш да те отпусне това нещо и да можеш да спиш. И в момента, когато аз взех последната линия амфетамини, нещо свръхестествено се случи с мене. И аз по това време не знаех какво е това. Сега вече мога да си го обясня какво ми се е случило, защото имам, нали, познанието за Бога и какво всъщност ми се случи в този период. Значи,
Когато взех последната линия амфетамини, това, което аз вярвам и знам категорично какво се случи с мене, е, че със сигурност повече от цял легион демони вляза в мене. Това са нечисти духове, демони, които, както казахме, идват само за да убият, да разрушат. И дяволът работи точно чрез тези духове. И какво се случи с мен? Те започнаха вътрешно да ме изтезават, дори как да ти го обясня, значи какво се случваше с мен, както стоях на едно място и започваше наляво и така да ме дига, нагоре, надолу. Разбираш, и започна нещо, все едно имаш нещо в мене вътре и се би и ме разпъва. И в момента, когато падна на земята, аз започвам да викам на приятелите ми помощ, а те са се наредили всичките, пушат марихуана и ми се смеят. Те си мислят, че правя някакво шоу. А аз категорично в този момент си мислех, че умирам. И това може би продължи някъде около 10-15 минути, където бях в трагична паника какво се случва в мене. И винаги когато това нещо спираше така да ме разпъва, падах на земята и с цялото ми сърце виках помощ. Дори нямах сила да извикам. Помощ, помогнете ми. И отстрани чувах само едно и също. Ха-ха-ха. Нямам представа какво се случи. Тези моменти просто ми се губят. Дойде момента, когато аз съм отново в същата стая, съм на леглото, вечер другите ги няма, явно са се разотишли. А аз стоя на леглото и буквално бера душа, умирам. Можех да си чувствам сърцето как топти, защото то топтеше в цялото ми съзнание, в цялото ми тяло. Сърцето ми топтеше точно по този начин, спомням си го и до днес. И така си спомням този период от, да речем, 10-15 минути, докато вече като цяло, изцяло изгубих съзнание. И какво се случи в този период? Видях самия себе си как стоя отгоре на същата стая и си виждам тялото. Обаче съм отгоре над себе си. И както съм така точно над самия таван, в момента тавана изчезва и се намирам в абсолютно категорично друго пространство. Пространството, в което бях, беше по-бяло от сняг. По друг начин не знам къде да ти го опиша. Беше по-бяло от сняг и се чувствах най-свободен. Нямам думи, не знам как да ти го обясня. Дори когато си бил в църква и когато присъствието на Святия Божий Дух дойде в събранието с сила, нали си усещал присъствието на Бога? Това е в повече. Това е същото присъствие, но ти плуваш в това нещо. Ти си в това нещо, разбираш ли? Пълен мир, пълен покой и пълна светлина. Не съм видял нито ангели, нито Господ Исус, нищо. Нито някакво изображение, нито някакво същество. Пълна светлина. Това, което се спомням, и след това, което се спомням, е как си отварям очите и се събуждам от всичкото това нещо. И по принцип нещата, наркотиците, които съм взел и съм употребил, казах ти, че за да се чувстваш добре, нормално, да ядеш, трябва да минат минимум 3 дена. И в тези 3 дена ти трябва да пушиш марихуана, за да те отпусни, или да пиеш много алкохол. А аз се събудих по-свеж от целият ми живот, когато съм бил. И това беше уникално чудо за мен, какво се случи. И аз тогава още не осъзнавах, че може би това е било момент, в който моят живот е бил взет. Но Господ е казал не ти е времето сега. Времето ти още не е дошло. Имам какво да върша с теб, имам какво да правя с твоя живот. Не съм ги чул тези думи, както ги изповядваш сега, но това беше вътре в мен, като някакво знание. Аз го знаех, че е така. Но въпреки това,
знаех, че това е ново начало за моя живот, защото аз се чувствах освободен. Аз наистина се чувствах свободен, като че ли окови бяха паднали от мен, невидими окови, които ме държат. Обаче какво се случи? В същия ден, когато аз се събуждам и като че ли за мен идва едно ново начало в живота ми, Господ ми дава милост, показва ми милост и ми дава нов шанс да продължа напред. В същия ден, малко по-късно, в същия апартамент, дойде една личност, която се занимава с наркотици на много по-сериозно ниво. И идва и ми предлага: братко, искаш ли да работиш за мен? И какво да направя аз? До сега съм работил за себе си, страхувал съм се, защото има монопол. И сега идва един човек, който има име в целия град и аз мога да работя за него, никой няма да ми прави проблем. Хайде, това е моят шанс. И продължавам да се занимавам с същите глупости, продължавам да влизам в същите неща, продължавам да употребявам и да продавам наркотици. Но този път на още по-сериозно ниво, така да се изразим. И какво става? Какво мислиш, че стана? Отново имах духовно преживяване. Обаче този път видях другата страна. Бях в къщи, дори не бях употребявал в този ден наркотици, за да не си помислиш, нали, то може би било от наркотиците. Не беше от наркотиците, аз си бях абсолютно на себе си. В моята стая на едно огромно легло самичък. И както си лежа на леглото, цялото ми тяло се парализира. Единственото нещо, което можех да си мърдам, бяха очите. Е така. Нищо друго. В момента, в който се опитвах поне очите да си мърдам, отново стаята изчезна и стана пълен мрак. Този път мрак. Този път мрак. И чувството беше, че съм като в някакъв много голям асансьор, може би колкото тази стая. И този асансьор започна да слиза надолу. И аз съм в него и този път се чувствам не парализиран, както бях в тялото си. Се чувствам жив абсолютно. Това не беше някакво видение или сън този път. Нали се спомняш, че отначало говорихме за сън, как бях в едно пространство, но там бях в самия ми сън. А тук бях на себе си. Не е видение, не е сън, а е абсолютно наживо. Сега. Нещо, което се случва сега. И аз съм в това тъмно пространство, като все едно съм в асансьор и потеглям надолу. И този асансьор се спуска с по-силна и по-силна и по-силна и по-силна скорост. Докато стана много бързо, толкова бързо, че нали знаеш, когато си в асансьор и как тръбежните си. Вече то те бута надолу. До в момента, докато този асансьор, ако мога така да се изразя, падна на най-дълбокото дъно. Отново не видях никакви изображения, беше пълен мрак, но можех да помириша атмосферата. Беше отвратителна и беше много страшна. Може би, като че ли съм бил до 2 до 3 минути там, в тази атмосфера, и този път чух глас, който дойде от не знам как да се изразя, просто от вътрешността ми, може би, не знам. И гласът каза: ако не спреш, оставаш тук завинаги. Wow. А сега искам да ти кажа, че забравих да ти кажа, че преди това духовно преживяване, вярвам, че Бог изпрати 3 човека да ми кажат да спра. 3 човека, които дори не сме познати с повечето от тях. Дойдоха и ми казаха: ти трябва да спреш. Дойде още един: трябва да спреш. Дойде трети: спри. И аз е хубаво да се спра, ма как да спра, нали? Как се спират тези неща? И след това имах това преживяване. И гласът ми каза: ако не спреш, оставаш тук. И по същия начин, като в чувството на асансьор, се издигнах много бързо нагоре, после стана по-бавно
После стаята се появи, отново бях в парализираното си тяло и по едно време цялото ми се отпусна и можех да се движа. В момента, в който започнах да се движа, бегом! Избягах от тая къща и не исках да се връщам там. Дори и до този момент не искам да ходя в тая къща заради това, което преживях там. Другите, които чу, бяха: ако не спреш, оставаш тук. Точно така. Еха. И тези думи ме накараха дълбоко да си променя моето решение и да кажа край на всичко. От този момент, Господи, спирам. Обаче истината е, че не мога. Знаеш ли какво се случи в момента, в който аз казах край? От момента, в който аз казах край на всичко това, което върша и правя. Един мой приятел по това време, нали? Защото аз спрях да се занимавам с тези неща и той дойде на моето място. И той започна да се занимава с тези неща. А аз се затворих в къщи, не исках да излизам с никой, защото винаги когато изляза, единственото нещо, което правим, е да употребяваме наркотици. И не знаех как да спра. И това момче, което започна да се занимава на мое място, всеки Божий ден идваше от момента, в който аз казах край. Той идваше всеки Божий ден без аз да му казвам. И ми оставаше твърде много наркотици. Без да ми иска и една стотинка. Без да ми иска една стотинка. Прави ти добро. Прави ми добро. Услуга, че аз съм му предал щафетата. Дори имаше такъв момент, в който дори по филмите не си го виждал. Може би го има в някои филми, но това ми се случва на мен. И с борбата, която аз трябваше да премина. И с изкушенията. Защото една вечер той дойде и явно бизнесът му много бързо процъфтя, защото си купи и мотори, и къща си купи, и какво ли не, за много малък период от време. И ме закара в къщата си, на самия мотор на Аспоха, той изсипа повече от 5 кг амфетамини. Такава купчина с амфетамини. А по това време само 1 грам амфетамин беше 20-30 лева. А той изсипа цяла купчина. Взе една банкнота, завия и ми вика: братле, ти си. Знам, че можеш. И какво да ти кажа? Просто изкушения. И има изкушения. Изкушения. И взех и оттам нещата ми се объркаха, защото вече аз самия исках да спра, а не можех, и депресията вляза в моя живот много ясно. И оттам наистина извиках към Бога и си казах: Боже, ти виждаш. Ти виждаш! Сърцето ми иска да спре, вече сърцето ми не е там, защото преди моето сърце беше там. Аз знаех, имам ли една цигара марихуана. Денят ми ще бъде перфектен. Но когато започнах да се боря с тези неща, нямах никаква сила да го спра. Защото цялото ми обкръжение беше такова. И извиках към Бога с цялото си сърце, отново по същия начин, както бях на 6 годинки. Извиках и казах: Боже, ти виждаш, искам да спра, но не мога! Но това наистина го извиках точно така, подобно както ти го казвам сега. Но не мога! С цялото ми сърце и с болка, защото аз наистина исках да спра. И нещата, които видях, къде ще ме закара този път, ме оплашиха много. Аз наистина получих страх. И то сериозен страх от това нещо, което преживях и видях. И какво се случи? Дали на същия ден или на следващия, нямам, паметта ми малко се губи. Но дойде човек в къщи с писмо. Взимам писмото, отварям го, повиквателна за казарма. Бог чу молбата ми да ме изкара от този омагьосан кръг, в който бях, и няма по никакъв начин как да се отърва оттам. В момента, в който извиках към Господа, Той изпрати този човек
той изпрати в този час да ми пратят повиквателна за казарма. И аз бях много щастлив, че отивам в казармата. Дори от училището, защото в това време бях 13-ти клас, се записал, имаше някакъв такъв 13-ти клас. Да, от училището дойдоха и ми казаха, виж, ние ще оправим нещата, ще говорим с хората, само ела на училище, няма да ходиш на казарма. Да, повечето хора избягваха казармата. А аз исках да отида в казармата. Знаеш ли защо? Защото там дават оръжие. И аз, някой, който иска да открадне, да излъже и да убие, ми вкара тази идея, че това е единствения начин да се спася, като си сложа край на живота. Дяволът е лъжец! И аз буквално и действително желаех смъртта си. И казах, отивам в казармата да си сложа край на живота. Дори бях щастлив. Знаеш ли защо? Защото бях на най-дълбокото депресирано ниво, което някъде можеш да попаднеш. Бях много депресиран. Вътрешното ми състояние беше затворник. Бях затворник в собственото си тяло. И когато отидах в казармата, казвам ти, Бог правеше такива ситуации, че да не мога да взема оръжие. Ситуация след ситуация. Едно момче от казармата беше избягало. И това момче живее до съседният град, в който съм аз. Така че полковникът избра точно мен да отида и да му помогна. Каза, ела, помогни ми да намеря къде е това село и да намерим това момче. Помогнах му, намерихме момчето и човека ми казва, слушай сега, ти ми помогна много добре, затова ти няма да караш казарма. Ще те сложа на една вила в Шумен горе, там на Байра, военна вила, и когато ние, капитаните идваме и се събираме от време на време да едем, да пием, ти ще ни отсервираш, таковаш и това ще ти бъде казармата. И аз го питам, автомат ще имам ли? Какъв автомат? Ти няма да имаш нищо общо с казарма, дори няма да имаш дрехи на войник. И аз му казах не. Сериозно? Казах му не. И всички ми се присмиваха и викат, какъв си ти? Всички искат да са на тая позиция, ти казваш не. Искаш да даваш през ден кару. Защото аз желаях да се самоубия. До толкова дяволът ми беше повлиял, че аз не виждах друг изход за моята ситуация. И така имаше много ситуации, които наистина са много. След това пък ме пратиха на едно летище, на едно стрелбище, където си пазач. Отново една от най-желаните позиции, без да я искам, пращат ме там и аз не знам защо. И след 2 седмици упорство, накрая ме върнаха и най-накрая отидах на позиция, където ще ми дадат автомат Калашников и ще бъда с автомата през ден. Един ден си с автомата и обикаляш, на другия ден почиваш, следващия ден отново. И така дойде деня, в който аз вече имам автомат. И дойде в момента, в който е моята час да съм караул. Тъмно, вечер няма никой, зареждам автомата и казвам, ето това е краят на всичко. Приключвам с мъките си до тук. Заредих автомата, сложих го до главата ми. И в момента, в който се опитвах да натисна този спусък, отново преживях едно духовно преживяване с този Бог, който ме избави още докато бях малък. В момента, в който таман да натисна спусъка, като че ли времето за мен спря. Като че ли бях за секунди изправен срещу един голям екран, в който можех да видя началото на животът ми, краят на животът ми и всяко едно решение като едно дърво, разбираш ли?
като едно дърво. Всяко едно решение, ако взема това решение, какво става след това? Това къде ще ме заведе и къде ще отиде? Ако взема това решение, какво става с това? Къде отивам и къде ме води това нещо? И това нещо стана за стотни, за секунди, разбираш ли? И за стотни от секундите видях решението, което аз съм решил да взема, къде ще ме докара. Отново на онова място, където гласът каза. Good Hope Channel. Отново се оплаших. И отново се обърнах към Бог и казах: добре, Боже, ако е така, Ти виждаш как се чувствам. Ти виждаш, че аз се нуждая от освобождение. И аз не мога да го направя. Чакай да върнем малко ситуацията. Чакай малко, я да си поема дъх. Добре, значи ти след толкова усилия и си го решил да го направиш, вече си там. Да. И зареждаш автомата и си го насочваш. Точно. И точно тогава виждаш какво ще се случи, ако го направиш. Бог ти показва картина. Бог ми показва за бъдещето. Пророчески за стотни от секундито, като че ли времето спря, като че ли бях изправен пред една огромна стена, един голям телевизор, който ми показва началото и края на животът ми и абсолютно всички решения, които някога ще взема. И всяко решение ме завежда в различна посока. И какво направи тогава? Тогава, понеже видях къде ще ме закара това решение, което съм решил да взема, отново се обърнах към Бог и му казах: Боже, Ти виждаш, със сигурност знаеш през какво преминавам и как се чувствам. Защото аз наистина нямах чувства, те бяха заглушени. Чувствах се много депресиран. Дори не можех да ям, не можех да общувам с хората. Много бях душевно, абсолютно бях вързан. И се нуждаех от освобождение, без да го знам. Това е много опасно. Да се нуждаеш от освобождение, без да го знаеш. И казах: Боже, аз не мога. Ако, добре, не се самоубия, как ще изляза от тази ситуация? Как? И тогава... Ти не се виждаше, не виждах, прекъсвам, ти не се виждаше в нищо, нито имаше някаква сериозна връзка, нито имаше семейство, нито имаше някаква опция пред теб, зад теб, след като излезеш от казармата, по време на казармата, ти беше никъде, нищо. И с цялото си сърце отново извиках към Господ и тогава вярвам, същият прекрасен свят и Божий дух дълбоко в мене ми каза: аз ще те освободя. И аз ще те науча на всичко. Това бяха двете слова, които просто абсолютно съм сигурен как Господ ми ги говори. Защото с тези две слова аз живях 5 години. Въпреки че се чувствах по същия начин. Без никаква промяна. Винаги когато просто нямаше вече никаква надежда, аз си припомнях отново словото, което Господ ми каза: аз ще те освободя и аз ще те науча на всичко. Дори тогава не разбирах какво всъщност ще бъде това да ме научиш на всичко. Не го разбирах. Но сега като се върна назад, разбирам за какво става въпрос. И разбирам, че Божието Слово е вярно и истинно. И Той ме освободи. И Той ме научи на всичко. И продължава. Това е процес. Ти чувстваше ли се твърде грешен, за да влезеш в църква? Или нямаше такива? По това време съм посещавал само православен храм, където отиваш и разликата е, че си просто на по-тихо място. Няма кой духовен човек да
да ти каже нещо за Исус или да те насочи. Ти си търсил църква през това Просто аз време, или? винаги през цялото си време съм търсил Бога. Ага. Но в православната църква не можах да го намеря. По този въпрос с църквите като цяло, до този момент беше кабу, нали, както се казва. Докато в момента, когато, нали, аз след казармата, брат ми се обади и каза, идваш при мен. А той учеше в Търново, висше образование, и аз отидах там да живея при него. Защото ако трябваше да се върна в града, в който съм израснал, това означава, че се връщам отново в същото блато. Това иска да те попитам какво направи след казармата. Ти отида при брат. И аз категорично се съгласих, че това е много добра идея, да отида при брат ми. И оттам започна моята борба с всичко това, но по-човешки. Но пък през цялото време търсих Бог. И вярвам, че самия Бог не е пастор, не е проповедник, не е отец или поп. Самият Святи Дух. Не знам как стана. Сега ако ме питаш как. Просто Духът на Бога ме накара да си купя Библия. Духът на Бог ме накара да си купя Библия. И аз отидах в православната църква и едва намерих Библия. Но намерих. Взех я със себе си и започнах да я чета. От началото. И ми беше много интересно, докато стигнах до Изход и там се обърках с едни войни и неща. И си казах, какво става тук, нали? Много често, може би вече в трето видео го казвам, ще го кажа и сега, защото е момента. Много често тук аз постоянно съветвам нашите приятели, които започват да четат Библията, да започнат да я четат от Новия Завет. Съгласен ли си с това? Абсолютно съм съгласен. Може би в трето видео го казвам, приятели, ако за първ път тръгвате да четете Библията, четете от Новия Завет, поне в началото. Дайте си време преди да започнете да четете Стария Завет. Започнах да я чета до момента, в който започнаха тези числа и просто спрях. Но отвътре ме караше да гледам библейски филми. Всяка вечер в Търново, в собствената си стаичка, гледах библейски филм след библейски филм, библейски филм след библейски филм. И сърцето ми гореше, се радваше. И така, за да направя историята малко по-кратка, защото ако трябва да казвам всичко, нали, то може цял ден да говорим. Дойде време, в което на работата се срещнах с едно момче, дори което е мюсюлманин. И аз започнах да му свидетелствам за... Въпреки по това време не чак толкова разбраната ми вяра в Бог, но бях убеден, че Исус Христос е Бог, а не Аллах, както казваше той. И станахме много добри приятели, свидетелствах му къде съм бил и какво съм преживял. Той много се трогна от това нещо. И той ми даде идеята, като каза, аз ще кандидатствам и ще отивам на ферма за ягоди в Англия. И аз си викам, добре, щом той може, и аз що да не мога? Нито език знае, нито нищо, пък колко уверен. И аз тръгнах с него и аз кандидатствах и така стана, че Бог помогна и ми отвори врати на мен, а на него не. И така аз отидах за Англия. Наистина бях с отворени врати от небето, защото Бог се погрижи за всичко, и за документите, и за работата. Не съм се грижил за нищо. Отидах си, започнах да работя във ферма и беше адски трудно. Адски трудно беше периодът, в който работех 6 месеца в тая ферма за ягоди. Но тотално си смени компанията, обстановката. Абсолютно, но това не попречи на дяволът да ме изкушава и там. Не спря. Но просто изкушенията бяха по-рядки. Но отново продължавах и се изкушавах, въпреки че по-малко. И така втора година, мисля, че беше в ферма за салати бях,
където с цялата компания празнуваме рожден ден на един от приятелите, които сме в една каравана. Момчета, с които се запознахме там. И сме се напили и оттам не помня нищо. На сутринта ми казват, че сме се сбили. И ме гонят от фермата, защото няма право да се биеш във фермата. Това е правило на фермата и ме изгониха. И аз отново съм на кръстопът. Или да се връщам за България и не знам на къде, защото вече при брат ми, той брат ми се върна в града, в който живея. Това означава, че трябва да се върна там. Или в незнайното на къде. И отново там дойде този период, в който аз се сетих за Словото на Бога, който ми казва, аз ще те освободя и аз ще науча на всичко. Да. И там дойде времето да припомня на Бог какво ми каза. Казах, Боже, нямам идея какво да правя, но няма да се върна назад. Помогни ми. И в момента, в който спрях да говоря на Господ, ми дойдеха идеи, за които дори не се бях сетил. Че имам в Лондон един приятел, с който сме учили от първи до 8 клас. Звъннах му, обадих му се и той каза, няма проблеми, Ивак, идвай в нас, дори работа ще намеря. И аз се зарадвах много. Този момент е много хубаво да кажем на нашите приятели, и аз и това много често го казвам, Бог не идва на сила. Бог трябва да го помолиш, за да дойде. Дявол идва на сила. Да, Бог е джентълмен. Той идва на сила. Бог е наистина джентълмен. Да, Бог не идва на сила, наистина. И затова ни е оставил свободна воля. И той допуска дявола понякога, за да стигнеш до състояние да видиш, че ти всъщност не можеш сам. И наистина се нуждаеш от някой, който да те спаси. И какво се случи? Случи се следното, че отивам при този мой съученик и какво да ги видя? Всяка вечер опъват масурчето. Всяка вечер. Айде, Ивак, давай и ти. И аз сега да се убият, взимам, въпреки че не искам, пуша. И после паранои, още по-зле, докато да се оправя. Защото преди, когато пушех, се чувствах много добре. Обаче след този период, когато чух Божия глас да кажат спри, винаги когато съм пушил или нещо, винаги се чувствам много депресиран, много зле. Пълно противоречие. И си казах така, а момчето всъщност ми намери работа за 2 седмици, почнах работа и не ми иска нито една стотинка за това, че бях отседнал при него. За което наистина много му благодаря, както на Бог, така и на него. Обаче си казах не. Аз съм дошъл тук да бъда свободен. И какво идвам тук при вас и вие правите същите неща. И му казах, виж братле, не ми се сърди, обаче ще трябва да се намеря нова квартира. И той каза, добре братле, разбирам та, ти си решил да тръгнеш по друг път, нали? И аз казах, да, абсолютно е така. И какво се случи? Започнах да търся и понеже видях как се живее в Лондон, че много хора живеят в една стая и бях категоричен, че искам да живея в една стая сам, за да не може абсолютно никой да ми повлияе. Ако има някой там да пуши, поне ще си пуши в неговата стая, няма да пуши в моята. И си казах, че искам да живея в единична стая, поне. Дори си казах на Бог така в молитва какво всъщност искам. Искам единична стая до 70 паунда, да не е много малка, да не е, нали, защото има много малки стаи. И звъня на един номер, звъня на втори, звъня на трети, звъня на четвърти и навсякъде ми отказват и не става. И просто дойде един период, вече казах, Боже, виждаме този номер и наистина се моля, ако не е този номер, се прибирам за България вече. Не знам какво да правя, отчаях се. Звъня на номера, човекът ми вдига, да, имам единична стая, 70 паунда, така.
точно това, което бях поискал в молитва. И отивам там да живея. И какво да чуя? Както си стоя в стаичката, чувам отвънка човека, който държи цялата къща. Той я дава под наем и има много хора, които живеят там. Говори на хората за Исус. И когато чух това нещо, цялото ми сърце така претрепна. И отидах навънка на двора, за да ги слушам. За какво говорят за Исус? А този човек се оказа, че е бил пастор. Бог ме прати в къща на благовестител, ако трябва да бъда по-точен. На благовестител Славчо. Пастор Славчо. Така ли? Да. И той за първи път ми благовести благовестието на нашия Господ Исус Христос. След толкова много мъки и След толкова много мъки и страдания, изкушения, и депресия и какво ли не, последния номер. този човек дори отначало ме обърка. И ми вика, ти спасен ли си? Аз викам, за какво спасение говориш ти? Какъв спасен? Ти вярваш ли в благовестието? Какво благовестие? За какво говориш? Да. Чувал ли си благовестието? И аз викам, давай, стига си го от такова, казвай за какво става въпрос. И той тогава наистина ми благовести. Същите думи, които Исус Христос каза на учениците си. Вървете по цялата земя и благовествайте добрите новини, благата вест за спасението. Който повярва и се кръсти, ще се спаси. Който не повярва, ще бъде осъден. Благовестието са благи вести. Всъщност това е благата вест, че Бог Отец ни е дал вечен живот. И този живот е в Неговия Син, Исус Христос. Затова, който има Синът Божий, има този живот. Който няма Божият Син, няма този живот. Вярваш ли, че Исус Христос е Господ? Вярваш ли, че Той бе на кръста, разпнат, страда заради твоите грехове? Вярваш ли, че възкръсна от мъртвите за твоето оправдание? Ако вярваш и го приемеш, ще се спасиш. Това е благата вест. Страданието ти приключи. Всички борби, с които ти си се борил до сега сам, от сега нататък можеш да се бориш, но не сам, а с Господа, който ни дава победа във всяка област на нашия живот. Защото чрез Исус Христос имаме победа. И когато аз чух това благовестие, аз го приех и го повярвах. Човекът ми каза, имаме църква. Ела да чуеш повече за Господа. И аз казах, ще дойда. Точно в този период пастор Славчо с пастор Джина образуват, нали, нова църква, нали, ново в този момент и канят евангелизатор пастор Пламен Петров. За първи път стъпвам в евангелска църква в служението на пастор Пламен Петров. Влязах там и получих моето освобождение. В момента, за първи път, когато отидах на църква, пастор Пламен Петров ме покани, ме попита дали съм приел Исус Христос за мой личен спасител и Господ. И аз казах, че не съм. Искаш ли да го приемеш? И аз казах да. И той ме накара да изляза пред цялата църква. И аз имах борба в себе си от начало, но желанието ми да приема Господ Исус Христос беше по-голямо от срамът. Или то срам, няма никакъв срам. Просто дявола винаги идва да те спре с някакви такива малки неща. Излязах пред цялото събрание и изповядах с голяма любов Исус Христос за мой спасител и Господ. И всички ми пляскаха и се радваха и ги гледам в лицата и виждам толкова много хора, които искрено се радват за това нещо.
И по този момент още не може да разбера какво се случва. Защо толкова ми се радват? Защото е писано в Божието Слово, когато един човек се покайва и приема Исус Христос за Спасител и Господ, цялото небе се радва. И всички светии, разбира се, които са на земята, се радват. Че един човек минава от царството на тъмнината в царството на нашия Господ Исус Христос. И от този период нататък... От този период нататък аз никога повече не съм докосвал трева. Никога! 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 Нито трева, нито алкохол, нито такива опияти някакви. Аз получих моето освобождение. Бях паднал на земята и бях съборен присъствието на Святия Божий Дух. Докато пастор Пламен се молеше за мене, аз бях на земята и когато бях на земята, бях преживял отново този момент, за който ти говорих, когато съм в онова бяло пространство. Беше малко по-слабо, но беше същото чувство, същото присъствие, което ми припомни отново за тази благодат, която е незаслужена. И аз се почувствах ново роден. Не просто се почувствах, аз наистина се новородих в този момент. Аз наистина бях освободен. И Божието Слово, което Господ ми говори, когато преди да се самоубия, Той ми каза, че аз ще те освободя. Това Слово се изпълни точно там. Аз бях свободен. Аз вече нямах тая борба да се боря, защото моето естество вътре вече беше различно. Аз от този момент мразех цигари, мразех трева, мразех наркотиците. Мразя ги и до днес, защото те убиват човечеството. Това е едно оръжие, чрез което дявола убива. И така, тази празнота, това освобождение, тези нечисти духове, които излязаха от мен, в този момент се запълниха с най-прекрасното нещо, което можеш да се изпълниш. Със Святия Божий Дух. Както казва и апостол Павел в посланието си. Не знаете ли, че вашето тяло е храмът на Святия Божий Дух? От този момент моето тяло стана храм не на бесове, не на нечисти духове, които да ме манипулират и да искат да ме убият. Но моето тяло стана храм на Святия Божий Дух. И това можеше да се види. Можеше да се види разликата. До толкова, че моите роднини дори ме помислиха за луд. Защото аз скопнеех всеки да преживее това нещо, което преживях. А те не разбират. Те са заслепени от княза на въздушната сила на този свят, който им е заслепил очите, за да не могат да видят това велико и прекрасно спасение, което нашия Господ ни дава. И сам Той казва, елате при мен, всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Ако ти си отруден, ако ти си обременен, не дей да бягаш от Христос, защото Той е единственият, който може да те освободи. И Неговият дом сме аз и ти, повярвалите в Него. Това всъщност е църквата. Тези, които наистина са се родили от Святия Божий Дух. И в Неговото семейство има едни, които са по-възрастни. Има които са преминали повече и са били научени повече от Святия Дух. Има някои, които са все още младежи, не знаят всичко, но се учат. Има някои, които са бебета, новородени в Святия Божий Дух, в Небесното Царство и имат нужда някой да ги храни духовно, за да израснат, за да бъдат силни и смели и да разберат кои са в Исус Христос. И това всъщност е църквата. За да се съберем заедно като едно цяло тяло, защото ти си една част от Христовото тяло, аз съм друга и някой друг е трета. И когато се съберем, става едно единство и едно съвършенство, където Господ Исус Христос манифестира чрез дарбите, които е вложил на всеки един от нас.
И църквата е място, в което хората трябва да идват. Хора, които са болни, хора, които са загубени, хора, които са немощни. Защото там е място, което могат да бъдат преобразени в образа на Божия единороден син. Така е. Но от 2013 до днес, как се промени живота ти? Ами животът ми се промени тотално, защото този глад, който имах за наркотиците, се промени и вече нямах глад за наркотиците, а имах глад за Божието Слово. Аз се хранех, не можех да преживея ден, в който да не ям, да не чета Божието Слово. Продължи ли да четеш Библията? Продължавам и до днес. И искам да ти кажа, че колкото повече чета, толкова повече разбирам, че не познавам нашия Господ. Защото Той наистина е необхватен. А всъщност това е вечният живот, да го познаваш. Колкото повече го познаваш, толкова повече Божието Слово се изпълнява в твоя живот, което Исус казва: аз дойдох, за да ти дам живот. И този живот да бъде в изобилие. И колкото повече познаваш Господ Исус Христос, толкова по-добре може да разбереш хитростите на врага. Защото хитростите на врага, той също има същите оръжия. Неговите оръжия са Слово. Той изпраща всеки ден Слово срещу тебе и ако ти го приемеш и го повярваш, то ще бъде осъществено в твоя живот и ще даде плод. По същия начин и Божието Слово дава плод. Обаче неговия плод наистина е прекрасен. Абсолютно е така. И е траен. И е вечен. Вау! И днес, моят приятел Иво, вече имам прекрасна съпруга, прекрасни деца, Алелуя. прекрасен дом и е щастлив, служещ християнин, посветен на Бога с неговото семейство. И аз лично свидетелствам, познавам го вече от 6 години. Той е абсолютно посветен на Господа и го търси с цялото сърце, за което аз лично благодаря на Бог, че го направи реално в твоя живот. Сега ти водиш прекрасен живот в Господа с твоето семейство, следвайки Бог, изучавайки Бог. И аз съм изключително щастлив да те познавам. Да, благодаря ти. Аз също съм щастлив, че те познавам. Искам още да кажа, нали, защото ти казваш, че живее един прекрасен и щастлив живот и то наистина е така. Но този живот, който трябва да продължим да живеем, е винаги живот на победа. И живот в готовност, във всяко да си готов, защото дявола никога няма да се откаже да те атакува, разбираш ли? Хубавото е сега, че аз вече знам кой е Бог, кой е Христос, какво е направил Той за мен и знам кой съм аз в Христос. И аз знам като последовател на Господ Исус Христос, като Божий син чрез вяра в Неговото свято име, аз имам вече власт над врага. Разбираш ли? И всеки християнин трябва да застане в позицията си, в която Господ иска да застане. Не бягащ и оплакващ се християнин, а да застанеш в позицията на Божий син и да заповядваш и да разрушаваш делата на врага. Защото Господ Исус Христос ни е дал власт и сила над цялата сила на врага и нищо няма да ни повреди. И тази битка, тази война със сигурност ще продължи до действителното идване на Христос. Така че това не означава, че когато си победил една битка и това е халелуя, всичко се оправи, айде сега да едем и да пием. Напротив, Божието Слово казва, този, който е роден от духа, да продължава да ходи в духа. Защото делата на плътта са известни. Те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, разпри, ревнувания, разцепления и тези дела водят до смърт. Но този, който принадлежи на Исус Христос, алелуя, той се е сраснал с Христос и вече не той живее,
а Христос живее в него. И делата, които той върши, са по духа. Така че трябва да ходиме по духа всеки ден и да не се измаряме, защото победите ни са в духа. Защото точно чрез Божия Святи Дух ние изгасяме всяка страст, всяка слабост, всяка немощ в нашето плътско греховно тяло. Но чрез духа ги обезсилваме тези неща. И чрез духа на Бога ние сме учени и водени как да имаме мъдрост и да постъпваме във всяка една област на нашия живот, за да ходиме действително в тази благодат и в този просперитет. Защото ние наистина имаме победа в Господ Исус Христос. Обаче трябва да си я завоюваме. Така че единствената победа, която имаме, е в Господа. И чрез Него можем всичко. Без Господа аз знам, че не мога нищо. Но повярвай ми, с Господ и с Неговия прекрасен Святи Дух, аз сам понякога се очудвам какво се случва. И знам, че това не съм аз, а е Бог. Уникално свидетелство. Приятели, сигурен съм, че ви бяхме доста полезни. Имаше доста и практични съвети, като например да четем Библията, да намерим локална църква и да не се притесняваме от това, че се чувстваме грешни, за да стъпиме в църквата. Приятели, това е място, както в началото започнах, това е болница и болните имат място там. Църквата е за грешните хора, всички сме грешни. И не се страхувайте да пристъпите прага на църквата. Там Бог ще ви срещне истински, ще ви очисти и след това ще ви научи. Нали така Бог ти казва? Аз ще завърша с едни думи към моя приятел Иво. Когато за първи път чух това свидетелство, това беше преди около, може би вече 5 години. И тогава не го познавах, но когато чух това свидетелство, много силно ме докосна. И това, което му казах, аз искам да бъда твой приятел. Спомняш ли си? Аз ти казвах защо. Защото Бог казва на когото много съм простил, много съм ви възлюбил. Амин. И аз искам да бъда приятел на човек, който Бог е възлюбил. Иво, благодаря ти, че имаше смелост да споделиш това с нашите приятели в YouTube, защото се изисква смелост да го направиш. Аз знам, че и Бог те е разчупил в това и ти е дал победата, за да докоснеш и други хора. Амин. За да бъдеш полезен на други хора. Благодаря ти, че го направи. Благодаря на Бог, че го направи за теб в твоя живот. Аз също благодаря и докато говори сега, ми дойде нещо, което искам да кажа на нашите зрители. Понеже, нали, говориш за църквата и аз знам, че всеки един човек като личност е коренно различен от другия. И като цяло всеки е различна част в Христовото тяло. Така че аз не съм планирал, например, да отида на църква специално на това място, където евангелизатор, пастор Пламен Петров ще бъде. Но Господ ме е видял да отида там. Това беше Неговия план. Той ме закара в тази област. А този човек като цяло той се движи в освободително и изцелително служение и евангелизационно служение. Това е нещо, което също го има и в мене. И Господ ни събира заедно, разбираш ли? Така че всеки един като отделна личност е различен човек и различна част от Божието тяло. Така че най-добре, ако се питаш добре къде да ходя на църква, най-добре е да питаш Бог. И то с цялото си сърце, ако това е нещо, което искаш да питаш Бог. И Той наистина ще го направи. Понякога може и да не ти хареса. Може и да не ти хареса. Но ако Бог те е видял да си на това място, стой там и бъди покорен. Защото Господ има само добри неща за тебе. Вау! Уникално! Приятели, това беше свидетелството на моят приятел Иво. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Сигурен съм, че сте благословени. Знаете, това е Good Hope Channel.
Каналът, който ви дава надежда. Благодаря ви, до следващия път. Ако харесвате видеа с подобна тематика, моля, абонирайте се за каналът, по този начин ви помагате много. И очаквайте следващия гост на Good Hope Channel, каналът, който дава надежда. Good Hope Channel.